Здравейте, мили хора, от Работиничка с Ив. В днешния епизод ще си нарисуваме ето това прекрасно есенно листо с маслени пастели. Останете до края на видеото, за да разберете точно какви пастели ще ви трябват от онлайн магазина на M-Art. А междувременно не забравяйте да се абонирате с камбанката, за да не изпускате нищо ново. Също така ни последите в TikTok и в Instagram, просто защото правим готини видеа. Благодаря ви за подкрепата, а сега да се захващаме за работа. И така, приятели, необходимите материали от онлайн магазина на M-Art са тези маслени пастели на Монтмарте, които са на водна основа. Ще ви трябва един молив, с който да скицираме това, което ще рисуваме, ще видите след малко. И с този скицник, който ще намерите ето тук, в този ъгъл, ще прикачим линк към епизода как да си направим супер яката корица. Да се захващаме за работа. И така, сега, понеже все още сме в есенен дух, ще си скицираме едно листо, едно есенно листо. Започваме с жилките. Това ще ни е центъра. Ще ги направим 5. Сега ще направим едни така. Ще го направим къдраво. След което се залавяме с оцветяването. За целта ще подберем топли цветове. В случая жълто, оранжево, червено, караме зелено, кафяво, задължително. И другите ще си ги оставим на страна за сега. Сега започваме да го контурираме с тъмно кафявото, самото листо. И му правим на места жилки. След което се захващаме с жълтия цвят и оцветяваме плътно навсякъде. Преминаваме към оранжевият цвят и добавяме на места. Същото нещо правим и с червения цвят, като с червеният ще се стремим да е отвътре навън. И ще пипнем с зелено тук таме. Може по външните крайчета на самите листа, в средата, дръжката, след което с помощта на пръст ще размажем самите пастели. В общи линии, на който както му е удобно, както казах, те са на водна основа, може с леко мокра четка да направите подобен ефект. Дори бих казала, че стане още по-интересно. Така, хубаво опушваме. Виждате как си стават типично есенни цветове. След като сме опушили достатъчно, по желание, аз ще го направя отново с тъмно кафяво, ще добавим така финални детайли на места, ще подчертаем повече самото листо. С зеленото подчертаваме самите нишки. Може и вътрешната страна на листата, част от външната. И за финал с черно, за най-голям контраст, пак минаваме дръжката. Шейдваме под листата. Всичко
приятели, се случва бързо. Не мислите прекалено много. Цветовете от само себе си се смесват, стават типично есени и с черното просто барваме на места с така смели линии, без притеснение. След като сме стигнали до тук, подчертаваме за последен път външните части на нашето листо с черно. И се тагваме в долния десен ъгъл. В случая ще го направя с червен. И ето по този начин имаме страхотно есенно. И ето с тази техника имаме прекрасно есенно листо. Благодаря ви, че гледахте целия епизод как да си нарисуваме есенно листо с маслени пастели. Абонирайте се за канала с камбанката, за да не изпускате нищо от новите ни творчески видеа тук в YouTube. Също така ни последвайте в TikTok и в Instagram. От мен чао и до нови срещи!